Лютеницата на баба. Езика на храната. Много вкусно. Бабо, я кажи сега какво правим. Сега най-напред дай ми една чушка. Трябва да вземеш чушката. Малко мъничка хвана. С този урит, който е за чистене на семето и дръжката. Правиш така. Ето, махаш, изхвърляш. Чакай, това тогава. Помагаш си с другата ръка, за да можеш да изчистиш семената, защото трябва да няма семена. Правиш този начин, изчистваш. Перфектно ли е? Перфектно. И готова за печене. Това е начинът, приготовлението на чушката. Всички чушки се изчистват. След това се слага на печката, която дядо Райчо е направил. И се пече без да изгаряш ръцете или краката си. Най-важно. Лютеницата на баба. Да. Сега, бабо, я кажи каква е рецептата. Рецептата, дозата на лютеницата е 15 кг чушки, не бели, не печени, 15 кг. Хубаво и едра 3 чушка. кг. Хубава едра чушка, да. Да, и 3 кг пюре. Или Какво трябва да е пюрето? пюрето е доматино пюре. Доматино. По-лесно става, защото то предварително е изварено и по-лесничко става. И за 2 дена, фактически единия ден печеш, белиш, на другия ден самата чушка се по машинка за мисон ли минаваш и правиш лютеницата. 2 дена се прави лютеница. Трудоемкото е чистенето и печенето. Печенето на чушката. Любимата ми част. Да. Има друг вид. Чак са първо всички продукти да... Значи 15 кг чушки. 15 кг чушки, Доматино 3 пюре колко? 3 кг доматино, от 2 до 3-4 кг моркови. Аз слагам 2, а може и 3 и 4 да бъде. Пътлажан по желание печен, нали? По желание е пътлажан. Ако не, това са продуктите. Чушки, моркови и по желание пътлажан. Подправки е кимиончи, малко черен пепер и сол. Да, сол обязателно слагаш. А колко горе-долу на килограм ли върви солта или... Не, на вкус. Тук вече солта е на вкус. На око, деца вече. Да, слагаш малко, пробваш за захар мъничко. Да. Ако моркови ти придават сладък вкус на да. това. Ако трябва малко захар, което е вредно, ама ние сме си го слагали. Тя са, нали... И заради доматите. Да бъде по-сладка. И ако искаш. И другото е пълнение на бурканчета и стерилизирани обязателно. Да. Аз някъде, да кажем 15-20 минутки има ли, няма ли, и ги оставям в съда. Да. И то вече нищо не може да са, даже по-хубава става, нали, да се стерилизират капачките, може да се стерилизират и така. И следващия етап е мазане на филийка. Най-хубавото. Доволен човек. А пък децата, когато сте били по-малки вие, като правим лютеница, най-хубавото беше вече готова лютеницата. Още от тавата, филийките, мажиш и най-много се яде лютеница тогава. И С сирене. С сиренци по желание. А последният етап по желание, както е тавата, с една филийка обираш, да се остава на тавата. Това беше най-хубавото. И това е един спомен, който няма никога да го забравите. И важното е, че вие сте присъствали като по-мънички и сега ще се продължите нали, да си правите. И много зависи от половинката, жената, ако е желание, да. Ако не е готованка, ще се умявате да си правите лютеница. Това е. И не само, всичко ще научим. Да, то така се учи, стига да имаш желание. Аз съм се учила, защото съм присъствала мама, когато е правила. Нали, работила съм и тя се използваше момента, когато сме на работа, всичко сама да прави, както и ние сме били така. Да ни се преуморявате, но това сме го правили. А сега вече да си поемете вие и ние ще ядем на готово лютеница. Поемаме щафетата. Да. И това е, всички внуци лютеници ще правят. Но това е, че имате желание. Това е най-важното. И че е по-сладка лютеница. Да. С любов всичко става по-сладко. Да. Щипка ли, как се казва? Щипка любов. Малко.
да вложиш, защото става и ястието и всичко с любов. Трябва да присъства любовта в едно семейство и да не изчезва, защото при моя живот 58 години, 57-8 години, любовта никога не е изчезвала. Дори и сега, когато го няма дядо ти, любовта е една и съща. Сега, при мен е така. Оттам другите... Вие винаги сте ми били за пример. Да, и пожелавам ви и вие да съхраните това нещо. Защото кой каквото да ми каже, любовта си съществува. Дори го няма дядо ти. Не може да изчезне, ако има любов. Или в семейството любовта трябва да присъстват трите думички. Аз съм ви казвала. Любов, обичам те и благодаря. Или и извинявай. И извинявай. И извинявай това много. Това са 3-4 думи, които трябва да съществуват при вас. Я кажи, Бал, какво трябва да гледаме в чушките, като ги взимаме? Чушките трябва да гледат и да са правички и да, много рядко може да се случи, както сега в случая нашите тая година се случиха хубави, че са плоски и като печеш от страните, всички страни се изпичат. Не трябва да бъдат криви, по-трудно се белят, след това се изпичат и се белят и да бъдат свежи. Най-вече това е, да не са някакви изчезнал вече водичката в тях, сока. Съсухрани. Да, трябва да си бъдат свежи чушки. Това е. И червени. Обязателно на лютениците с червени чушки се прави. А може ли да се сложат лютиви? Ако искаш, но тя тогава става малко, се нарича лютивка. Лютивка, да. Това ли е лютивката? Да. Лютивката се прави и с такива чушки, и с зелени съм виждала. С сиврия се прави лютивката, но ако искаш да е лютива апетитна, можеш да сложиш. Нареждам ги, за да може да почва да се пичат и да няма празно место. Повечко заемат така. Тъй като умекнат, вече са по-лесно става. Нареждам ги, за да се пичат. Започва най-трудната част, защото е все пак топло. Тук, но нашата снахичка е оправна и издържа на топлина, на труд, така че ще се оправи. Ме крепи приятната миризма от печените чушки. Започва да мирише чушчици. Така, и ето сега слагаме, така тук по-удобно да е, тенжерката, където ще слагаме чушчиците. Аз ще ги обръщаме ли? Какво ще правим? Да, ще се обръщат. Нека още не се е разгорял, за да се пичат. Не, Ричи, какво ще помагаш ли? Тук. И той иска чушки. Ричи не го изрека, обича топлината. Виж как почна да мириси? Да. Най-обичам печени чушки. Толкова да ги обичам. Полеката, дали се изгориш. Не, няма. Сега хващаш. Ето, това е готово. Обръщаш така на другата плоска. Да. Полеко ли е, бабе? Вземи щипката. Вземи щипката. Не ми е удобно. Ето. Удобно е. Ето, обръщаш на тази страна, на тази страна, за да може да умекне вече по-лесно става. Браво. Полека. И то маникюр. Браво на моята снахичка. Браво. Най-добрата. Най-добрата и най-работната, защото изявява желание, бабе. Това е, че имате желание всички. Не, нали? Всички имате желание да пипнете, да се изгорите, ако трябва. Тук не е готово. Не, още аз ги пипна. Сега, значи, ти гледаш, нали? Защото по-лесно е така. Да. С щипката след това, за да не ти прави. И ето ги. Няма много да засилваме огъня. Бързичко става. Да, аз сега ще сложа, след малко ще сложа едно дърво. Това дърво, например, да може да държи. Ето. Да, за да не изгасва и да не прекъсва процеса. Аз съм вече 77 години. Винаги от 40 години започнах да помагам на мама. И започнах да се включвам вече в такива неща. И ти само като гледаш, ако имаш желание, се научаваш. А пък от моя страна аз гледам, но трябва и да опитам, за да го видя как е и какво е. И така се учи човек. Стига да има желание. Стига да имаш желание, всичко става. Това сега, да види, това не е готово. Още малко ни трябва. Да, нека още мъничко. Още някъде стават, някъде не стават. Ето сега, които са по-към центъра, може и да стане. Ето сега, това правиш така. Да.
Нека с това, тук не е готово. Тук не е. И тук не е готово. Просто ще ги следиш, бабо. Да. Това е. Да ги следиш, за да не изгарят. Защото някъде печката гори повече. Това сега както е плоско, още не е готово. Ще ви то си показва. Ще ги пипнеш, ако не ти харесва, няма да я обръщаш. Ако трябва, още веднъж. Това е процесът. Малко Да. има местенци. Те се подсвиха малко, да? Да, слагаме така да са топли. Разбираш ли? След това си ги бутам нататък. Просто да се затоплят. Да. Нали, това е по-маличките, по-дребните. Тук настрани. Защо да стои празно? Тази е готова. Обръщам я. Така, ще си сипнеш. Ето, и тази е готова от тази страна. Нищо става. Става и така. За да изпечеш и това, обръщаш така. Ага. Вече като видиш, че от всички страни е. Тя може да я обърнеш. Тя вече се затопля. Но ще гледаш да е от равната страна, за да можеш по-лесно да ги такова. Ето тази я обръщаш така. След това я обръщаш още веднъж. Да. И най-накрая обръщаш тази. След малко е готова. Супер. Тая не знам. Ето тази също. След малко и тя ще обърнеш така. И така. Така е. А тези готовите ги слагаме тук. Там. Добре. Кухлупини и ще им слагам сол. Добре. С сол, защото солта задушава, увлажнява и от самата топлина по-лесно след това се белят. Да. Няма баба, която да не обича децата си, но има някога и неблагодарни. Деца или баби? То някога и за бабите, но много зависи от децата. Да, така е. Тя може да е добронамерена, може да ги обича, може всичко да е внимателно. Детето да не е толкова. Също и да е благодарна. Моята прабаба със сигурност щеше да ме научи на много неща. Просто беше вече доста възраст. И като възприемаш, но идват края. Идва края. Дано още да се порадваме малко. Понякога пък младите хора не са заинтересовани от това. Изобщо много хора, на които не се интересуват, които гледат маникюра. Те всяката гледам, това е булчинския маникюр и не го жалиш, а пък пипаш, нали, чистиш и това е хубаво. Готови са чушките. Бабо, я сега кажи какво следва. Сега трябва 2-3 часа, 4 часа, нека да се задушават, хеми ние да починим, а пък Яни каза, че ще прави баница с прас. Това е друга рецепта. Да, и след като я направи, тогава ще дойде, ще белим чушки, ще дойде и нейната свикърва и тя да помага. Така че... И започва люпенето. И утре слагаме да се изцеждат мръсната тази вода. Това с изцеждането е, кажи го, че е полезно, да. Трябва да се изцедат чушките или в гивгир, или пък в някакъв друг съд, където е на дупки, за да може тая вода цяла нощ да се изцежда и самата лютеница става по-светла, а иначе ако ги направиш веднага, става тъмна, много тъмна лютеницата, пък и тая вода е излишна, която отпускат чушките. И това е. Утре продължаваме правенето на лютеницата. Час-две. И тук имаме един любимец, който помага и той. И яде чушки. Бабо, кажи сега какво правим. Ето, белим чушката. И бели са хубаво чушчетата. Бела са. Като ръцете си ги топкат и в вода, за да могат да я чиста чушката. Ето, изчиства се чушката и се слага тук. Браво на баба. Браво. Сега ще бъде. Това с каква цел се прави? Това е, за да може да излезе мръсна водата. Тя е черна вода. От печенето. Тук се изцеждат чушките. Да, нареждат се. Така се нареждат. И цяла нощ и утре сутринта. Да се махне ето тази вода. Да, тя е много. Също излиза вода. Ето така. Сега това си. Така, чакай да измия това и я слагам, за да може да не са... Ето ги. Да може да опира, да не са... да се изцежда. Чакай, че тук трябва да е така, че иначе на масата отива. Ето. Цялата работа. Ето. Технологията на баба. Да. И половината чушки са долу.
Супер. готови, изцедени. Сега какво следва? Дойде ред на морковите за лютеницата. Белим, режем, варим. Пасираме. Бързо, Това лесно, са вкусно. Не много бързо. Средно лесно, но много вкусно. Ето. Да влизаш. Това ще е най-хубавата лютеница, защото е приготвена с любов. Доза щастие и любов. Always. С подправки. Кой си рекламира канала? Това ще го изреш, нали? Не. Тази фира, която дават морковите, може да се направи един чудесен зеленчуков бульон. От това? Да, от обелките. Или прасетата ще са много доволни. Или кокошки. Дали ще го ядат кокошките? Кокошките също ядат всичко. Ето, сложихме морковите да се варят. Първите моркови ги пасираме. Вече се стигна до получаването на пюре. Чакай. Ето. Да. Yes, baby. Сега става много по-лесно. Само да имахме подходяща дръжка. Нищо. Янче, сега като ни се развали машинката, резервният план спасатора. Да. Васи, айде, бабо. Бе, с ножа да взема маничко, по-лесно ще ти е. Супер. Че това го зарядно, като е щупено. Баба Дани, ще обясниш ли? Сега какво правим? Мазнината около литър. На тази доза около литър слагаме. Остана един пръст, може и после да се го сложим пак. Чушките. Да може да се припържи малко, вече. за да не е сурово олиото. Как си? Нямам търпение. Насипва и аз ще обирам да ни остава. Ето, готово. Олиото. Просто да ни пригаря пък и олиото също. Това е финно смилана. Ще държи бабата малко по-бавничко. Наклони го още. Още го. Така. Така. Трябва, за да ни загаря. Тук трябва ни прекъснато бъркани. Сега огъня малко ще се засили още той. Сега се разгаря. И сега само да се затопли, слагаме морковчетата, пюрето и така. Пюрето от моркови, да. Бабе, значи така по краечето в средата. Само да не отива на стените много да изгаря, защото то почва да гори там. Просто гледай вътре, но същевременно непрекъснато. Много добре се справяш. Трябва сега да поеми. Олиото да го поеми и слагаме другите неща. В центъра, на дъното загорили един път и край. След това вече... Тук е най-важната част. Много е важно, бабо. Това е много важно, непрекъснато бъркани. И за това ще ви давам на вас, обаче после аз се проверявам. Защото загорили и край. Вече я фърляш. Нищо не става. Няма много да силим огъня, да може да... Да, на по-слаб огън. Сега идва ред на пюрето. Пюрето, и накрая морковите. Добре, това е доматено пюре. Готово. Криси, а ти имаш грижата да вземеш лъжицата, бабо. Ако остане... то няма да остане. Добре.
пюрето е по-тъмно, доматино. И то е сладко. Не е кисело. Да. Сладичко е. Хубаво е. Ето. Това е... Кога слагаме, бабо, сол? Нека... И не, бабо. другите поправки. Сега, солта се слага по-накрая, защото като сложим солта, започва да плющи, да излизат балони, пръска и е опасно, че може би изколите крака, ще се изгорите. Освен солта, какво беше друго? По-накрая кимиона. Важната съставка на лютеницата е кимиона. Нищо и черния пипер. Нищо друго. Черен пипер слагаме за вкус, а пък кимиона дава вече вкуса на лютеницата. Без него не може. Никакви други миродии не се слагат. Някои слагат чубрица, но то мирише на манча. О, не, чубрица в лютеница. Някои слагат гьозун, но това са рядко хората знаят, че лютеницата е с кимион. Снимай, младата булка. Мисля, че булката се справя много добре. Пасирала и няма да трябва повече. Какво ще кажеш, баба? Булката как се справя? Булката ще се справи, ма голи кълки не трябва да има, когато правиш лютеница. Е така като мене, с стари дрехи, с дълги крачоли на краката. А тя сега като и заплющи на краката и ела да видиш, ще фърли и баркалка и всичко ще хвърли. Обаче, така, снахичката не е много печена, много оправна и най-вече, че изявява желание да работи. Значи, рядкост на тия съвременни хора, някой да му се занимава това нещо. И като погледнеш, двамата с Васко са ги пасирали, са го правили всичко това. С съпруга й. А пък Морковите ги е направила пастет. Оправно момиче. Ако трябва, мога да сложим и онова олио. Нека, Крисито е асистента. Асистента, кърпата държи ли я? Асистента? Да, ето, снимай, моля ти се. Снимай всичко, кой какво взима, какво участие, всеки. Бъркай, баби, бъркай. Чакай сега. Браво на най-хубавата булката. лютеница. Всички са съвременни, младички и аз съм най-дъртата, обаче много ме слушам. Но това е. Съществената вече част, довършителната е това. А И горе-долу трябва- като време колко... Нищо, аз не работя по време. Да. Аз се работя, както съм свикнала Тук малко и навика, нали, то просто се учиш от нали, толкова с години и свикваш. Солта също на вкус, захар, ако слагаш на вкус, малко се слага. Да. И подправката вече също на вкус. черен пипер. Ако сложиш много кимион, то пък нагарча. Да. И не е хубаво. То трябва да има загадка малко на кимион. И огъня да не е много силен, нали? И огъня да не е много силен, защото ако трябва, ще сложиш едно дръвче. Не е проблем. Та така, милички. Така, бабе. Виж как знае детето, бе. То възприема. Така по краечето, пак в средата, цъка. Бабо, я кажи сега, кога разбираме, че е готова? Когато започне така с лъжицата да направиш и като направиш напред-назад, дъното трябва да се вижда. Тогава вече... И по миризмата, сигурно. То по миризмата, но още е рано. Трябва да се вижда дъното. Това е какво е, къде ти слагаш? Това е подправката кимион. Това е основната подправка на лютеницата. Без нея не става лютеница. Сол сложихме малко Малко вече. сложихме на вкус вече. След малко ще да вземе черния пипер. Малко черен пипер, пак за вкус. Вече булката не е с голи кълки. Как се чувстваш? Идеално. Вече към финала. Изглежда превъзходно. Мирише превъзходно. Усеща се вече. Тествай да кажеш. Да, разкошно, това е началото. След малко пак ще... Значи тестваме Да. през определено време да видим. Да има ли разлика и просто да видим докъде. Още малко по-гъстичка. Трябва да стане. Ето, баба. Виж, дъното, виждаш ли? Значи, когато вече стане още така, малко ще го почти бъде. готова. Да.
То па нямаме сметка много от гъста да бъде. Защото намаля количеството. Според мен е чудесно. Да, ето аз, щом вече дъното се вижда, това исках да видя. Значи е готова. Готова е. Трябва да паса. Супер. Ето, Може да е хубавата лютеница на Айде, света. бабо. Така, придържи. Аз да сложа веднага това, защото ме е страх. Огъна. Чак първо да кажем, значи... Чакай. Айде. Лютеницата на баба. Езика на храната. Много. Последната част. Е пълнение. Кажи обаче, бабо, за лютеницата нашата. Няма захар. Няма захар, няма излишни такива примеси, някакви некачествени, екологично, хубаво, натурално, здравословно. Лютеницата била много хубава, обаче бурканите не стига. Това да е проблем. Ето, вижте колко излезна, значи, А те се знаят. от тази доза, която Ами сложихме. сега ще видим. С каква цел пълниш варела? С вода? Сега баба ще обясни. Запълним водата, за да може малко да се затопли, да сложим топлите буркани и стерилизираме. 20 минути и ги оставяме така. Стерилизация. Да. Сега, Васи, ето тук. Добре. Ето тук вода. Аз отивам да видя дърво. Покажи булка. Докъде трябва да напълниш вода? Пълни пиво, ето да е тук. Да видим как става. Това баба колко време Кое ква? трябва да се стерилизира? 20 минути и ги оставяме. 20 минути. И ги оставяме. Значи колкото ги стерилизираш, няма да е вреда. Какво правим сега, баба? Един камък, който за тежест, за да може, за да ни е горния ред на бурканти, защото не е пълен, да ни изплува нагоре. След това слагаме, те са първобитни такива капаци и казани, което е чисто, всичко е еко и така. И сега ще ври. Добре, от тук почваме да броим 20 минути. О, нищо няма да броиш. Нищо няма да броим сега.